Здравейте! Нямаме много време, затова направо по същество. Арт ревю започва. Спектакълът Ян Бибиян и дяволчето Фют със сигурност ще научи и приготви вашите деца за уроци от истинския живот. Първата българска фантастична история е създадена от Елин Пелин преди повече от 80 години. А белите на Ян Бибиян и Фют продължават и днес на сцената на театър Възраждане. Вижте сами на 27 февруари. Продължението на Да разлаем съседите излиза на пролет. Този път до Мат и Кели няма да се настани изтърван колежански клуб от момчета, който да им направи живота черен. Този път ще се настани изтърван колежански клуб от момичета, който да им направи живота още по-черен. Не знам на кой му е хрумнала идеята, но е гениална. Зак Ефрон и неговите плочки също са на линия, така че ще има за всеки по нещо. На 25 февруари ще станете свидетели на срещата между една жена и една актриса. И двете изиграни от Бойка Велкова. Това ще се случи на сцената на Столичния куклен театър в моноспектакъла Пътят към Афродита. Спектакълът е вдъхновен от текстовете на голямата писателка Исабел Алиенте, както и от лични преживявания на самата актриса. Преживяванията на Арт Ревю дойдоха към своя край. До скоро!